Ако искате Нети и Сашо да спечелят Dancing Stars, гласувайте за тях на номер 15873 за мобилните оператори и на 0900 55 873 за БТК. Ако искате Орлин и Яна да спечелят Dancing Stars, гласувайте за тях на номер 15 875 за мобилните оператори и на 0900 55 875 за БТК. Еми ти нали викаш, че вечерта пък нищо не го... Не, че не го празнувате, ами. Ако искате Илияна Раева и Фил да спечелят Dancing Stars, гласувайте за тях на номер 15 871 за мобилните оператори и на 0900 55 871 за БТК. Дами и господа, Да, то 24-ти си е семейно такова. Леся и Атанас да спечелят Dancing Stars. Гласувайте за тях на номер 15 865 за мобилните оператори и на 0900 55 865 за БТК. Вили, нищо лично. Просто бързам да ви видя как танцувате. Важното обаче, че зрителите чуха и вашите... Да, няма метро пък да. Ужасно много хора. Тази вечер. Двойките са 4. И хубавото е сега на 24-ти, кой ще прави Демиан? Още 6.